Здравейте и добре дошли в новото видео, в което ще ви покажа какво всъщност приготвих за родилното, за предстоящото ми секцио, какво всъщност ви трябва в една държавна болница, тъй като вече съм имала едно раждане, горе-долу съм наясно какво трябва и какво не. Лекаря не ми е давал списък, аз самичка горе-долу знам какво ми е нужно и какво не, така че нека да започваме. Така, започваме с нещата за бебчето. Първото нещо, което съм сложила е порт бебето, което вече ви показах в предното видео с покупки за бебето. Следващото е дрежки. В държавната болница по принцип дезинфекцират и слагат дрежки по време на престоя, но доколкото знам, в повечето искат да си имате резервни дрехи, също и комплектче за изписване, така че аз за всеки случай съм взела повечко. Това са дрежките, изгладила съм ги, спрала съм ги. Има шапчици, ритънки, всякакви такива неща. Ето ги ритънките, тъй като все пак ще е януари месец и ще е студено, така че съм взела 2 чифта, нищо, че е порт бебе и в столче за кола, нали, ще си го вземем. Живот и здраве, но все пак. Следващото нещо е една биба с такова, където му се закачва, не знам как се казва. По принцип много мрънкат в болниците за бибероните, тъй като държат, нали, веднага да започнеш да го кърмиш, да стимулираш кърмата и така нататък. Но аз за всеки случай съм взела. По принцип с Вики също не сме ползвали биба никога. Не знам дали ще ми влезе в употреба, но съм я взела. Следващото нещо, един пакет мокри кърпи на Пуфис и естествено памперси, единичка. Така са ми наливни и така ще ги занеса, защото съм закупила големи пакети, които ви показвах от Емак, които са по 170 броя вътре, а колкото дадете в болницата, няма да ви ги върнат. Предния път занесах доста голям пакет, от които може би само 20 бройки са се използвали за 5 дни. Не, че са ми мили памперсите или нещо такова, но все пак всеки памперс ви е от полза и все пак сте давали пари за това нещо, така че в държавните болници няма да ви върнат пакета. Така че аз съм си отделила едни 30 броя тук и ще си ги сложа в едно пакетче и ще ги дам така. В крайна сметка пакета пак се къса и така или иначе се изхвърля, така че няма абсолютно никакво значение. Взела съм и едно такова по-дебеличко, мечешко, разбира се, което за всеки случай, защото не знам колко ще е студено в деня на изписването и взех и нещо по-дебеличко, което може да му сложим, нали, гъщеризонче върху самото комплектче. Все пак си я зима. Едно шишенце на Авент от това малкото, което е 125 мл за водичка евентуално или за кърмата, въпреки че помпата за кърма си върви с такова шишенце с накрайник. Зарядното съм взела към нея и да, това също е изключително важно, помпата за кърма. Следващото нещо, което съм си сложила, са дрехи, които аз ще облека за изписването, естествено. Има още какво да добавям от моите неща, но да, дрехи за изписването на майката. Сложила съм си едно такова бюстие, което новичко е, нали? Мисля, че беше от Ню Йоркър. Просто защото, когато кърмите, трябва да е нещо, което лесно да сваляте. Има и такива случаи, които са специално за кърмене, откопчават се и нощничките са такива, нали? Но аз предпочитам долу да имам нещо. Помня си, че така доста некомфортно се чувствах само по нощница, въпреки че не знам. Това си е вече супер индивидуално. Аз съм си взела и едно такова бюстие. Следващото нещо, което съм приготвила, са две нощници от Пепкоса. Не са нещо, кое знае какво, не са такива свалящи. Да, две нови нощнички. Един чифт чехли, защото там няма чехли и такива неща. Чехли задължително. Четката за зъби съм си сложила в ето тази кутийка. Бельо съответно за майката. И започвам с козметичните неща.
Това ми е несера, в който съм сложила един парфюм. Това са вече неща за изписването, нали, които ще ви трябват. Една кърпичка за грим, за премахване на грим, тампончета за грим, един ролон, един балсам за устни, малка паста за зъби. Гледала съм да са по-малки разфасовки, защото това ще са неща, които ви трябва само последния ден, може би, или 2-3 дни максимум след операцията и няма смисъл да мъкнете големи разфасовки. Сложила съм си една фиба, едни обеци, които, да, това са вече неща за изписването. Може да сложите маша, преса или там каквото прецените, ако изобщо ще се чувствате окей, но все пак този път изписването ще ни е по-официално. И аз искам да изглеждам добре. Съответно ще си взема и машата. Едни превръзки, като по принцип аз съм си купила едни обикновени, едни такива, които са водят се като след родилни гащи, нали, превръзки за родилки, които се купуват всяка една аптека. Чак също в последствие ще мина да си взема още и преди да влезнем в болницата. Те са най-лесни за взимане. И доколкото знам, се купува и лигнин. Предния път ми искаха веднага след операцията, си помня. Това е самото като постелки, които се слагат когато сте в реанимацията след операцията. И там ми искаха лигнин, така че трябва да мина да си взема и лигнин. Това са последните неща, които ще взимам. Една самобръсначка. И в другият ми несесер съм сложила в ето това комплектче. Ще пресипя малко шампуан, малко балсам, малко маска и такива неща. Това е пътно такова комплектче за пътуване, да речем, което се съдържа всичко и може да сложите супер малките количества. Не е нужно да носите голям шампуан, голям балсам, защото наистина ще ги ползвате само последния ден. И вече съответно гримовете тук, четки и такива неща, които пак ще са ми за последния ден. Така, други неща, които съм взела, не знам дали нали, веднага ще мога да го ползвам, но си поръчах от Shein един колан за след раждане, стягащ. Въпреки че знам, че веднага след това им слагат някакви нещо за притискане на самия корем, да може да се прибере по-бързо и затова си поръчах такъв колан. Не знам дали там ще ми дадат, предния път не съм слагала веднага след операцията, не знам дали е хубаво. Но всеки случай ще си го взема и ако ми позволят, бих се го сложила веднага. Колкото по-бързо сложиш, толкова по-бързо ще се прибере и по-бързо ще се възстановиш съответно. Това също ми е от Shein. Тук ще напиша, нали, като се роди бебчето, как ще се казва, колко ще се роди, за някакви снимки, естествено. Е това. И друго, което знам, че взимат, това е крем за зърната по време на кърмене и такива подплънки. Аз не знам дали да ги взимам тези неща. Малко ми се виждат излишни. То първо, че ще ви трябва минимум 1-2 седмици детето да случи от вас, за да може да се стимулира самата кърма и не е ясно всъщност колко много ще имате. Но в самата болница, дори и шишенцето не знам дали ще ми е нужно, тъй като в държавните болници си сипват, носят си ви хуманата в техни шишета и предния път за абсолютно всичко, което аз изкарвах моите, супер много ми мрънкаха, защото трябва да бъде дезинфекцирано и така нататък. Разбирам ги, нали, хората, но това са нещата, които аз основно съм взела. Записала съм си не на последно място документите, естествено, за раждане. Това е папката, в която сте събирали всички изследвания, всичко, което вашият лекар ви е карал да събирате през тези 9 месеца. Те се дават преди самата операция. Друго нужно чак толкова в самия багаж не се сещам. Това е като цяло кратко, точно и ясно. Надявам се да съм била полезна. Ще запиша отдолу и под видеото нещата, които съм сложила отново. И ще добавя и тези, които все още не съм или мисля, че не са нужни, но поне като съм гледала и други видеа, съм виждала, че ги слагат, но според мен няма да ми влезнат баш в употреба. Има и едни такива сакове, които директно готов може да си поръчате. Има едно момиче, аз гледах, тя ги прави, спрямо дали ще чакате момиче или момченце, тя ви набира в самия сак
за родилното всички необходими неща, които ще ви трябват и са сортирани в 2-3 по-малки сакчета, което също е удобно. Има и страничка в Instagram, ще я оставя и нея. Там също може да си поръчате такъв сак, но мисля, че цената беше около 100 лева, 100 и нещо. Всъщност, половината неща вие си ги имате и пак трябва вие да си ги закупите, защото, нали, тя мисля, че наушници вътре не слагаше, а слага само тия принадлежностите, шампуани, балсами, едно пакетче има единичка памперси вътре, има едни мокри кърпи, но за такива помпи, шишета, нали, все пак комплекто за изписване и така нататък пак си е от вас, така че на мен като цена ми дойде прекалено, защото съм ги купила за много по-малко пари тези неща и дали ще си ги наберете или ще си ги купите, вие ще ги сложите, е абсолютно едно и също. Но ако някой мисли, че това може да му спести време, оставям страничката отдолу, може да си поръчате и директно такъв сак за родилното и до скоро!